Здравейте, приятели! В предния видеоурок ви показах как може да добавите текст от Word документ в WordPress, като използвате плагина Mammoth DocX Converter. Реално погледнато, там ви обясних, че основната причина, поради която някой от вашите автори или вие самите бихте пожелали да създадете първоначално дадена статия в Microsoft Word, е защото самият Office пакет предоставя много по добри инструменти за обработка на текста, отколкото стандартния визуален редактор на WordPress. В този видеоурок ще ви покажа как можете да подобрите функционалността на стандартния визуален редактор и заедно с комбинацията от Mammoth DocX Converter да импортирате по-добре вашия текст от Microsoft Word и да го форматирате с лекота в самия WordPress. Нека да започнем. За целта първо се нуждаете от плагина TinyMCE Advanced. Инсталирате го по познатия начин, плагин с AddNew. След което отивате на Posts и може да видите All Posts или да дадете директно AddNew. В нашия случай трябва да дадем AddNew. В момента, в който TinyMCE Advanced е активиран, той е веднага на ваше разположение и в момента вие виждате неговата функционалност. Част от тези бутони са познати от обикновения визуален редактор на WordPress. Новото в случая е наличието на тези менюта. File, Edit, Insert, View, Format, Table и Tools. Чрез тях можете да създавате нови документи, да принтирате, може да управлявате по-лесно undo и redo командите, както и да имате наличие на Cut, Copy, Paste, Paste as Text, Select All, Find and Replace, нещо, което липсваше в стандартния визуален редактор на WordPress. Имате богато Insert меню, в което може да вмъквате по-лесно линкове, видео, специални символи, друга медия и съответно виждате какво още може да добавяте. View меню, което позволява по-добрата работа с визуалния редактор. Мощно формат меню. Наличие на Table меню, с което може да вмъквате таблица с лекота във вашите статии или страници. И Tools меню, което ви позволява да вмъквате Source Code. Нека сега да видим как TinyMCE Advanced работи съвместно с Mammoth DocX Converter. Отново скролираме долу, където е полето за плагина. Избираме Browse. Избираме отново Word-овския документ. Кликваме директно на Insert into Editor. Скролираме нагоре и TinyMCE Advanced вече е заредил съдържанието на Word документа в HTML. Реално погледнато, това е всичко, което трябва да знаете за работата с този едитър, приятели. Чрез него вашето създаване на уникално съдържание в WordPress ще бъде подобрено и съответно улеснено. Ако имате някакви въпроси, можете да ги отправите в коментарите под този видеоурок и да се свържете с мен по един от начините, предоставени в страницата за контакти на optibg.com. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!